Шоуто на Алекс Ю ти дава 300 секунди мъдрост, вдъхновявайки те да бъдеш здрав, щастлив и забележителен. Здравейте! Аз съм Алекс Ю и днес ще говорим за това как да подобрим здравето си. Темата на днешния разговор е дъвченето на храната. Един от най-лесните елементарни навици, който може да добавим към нашите навици, свързани с храна. Този навик, дъвченето на храната, който е толкова лесен, е също и толкова често пренебрегнат. Независимо каква храна ядеш, дали си вегетарианец, или обичаш да ядеш много месо, или обичаш сурова храна, или си нещо между всичкото това, няма значение. Твоето здраве, да подобриш твоето здраве, започва с да дъвчиш храната по-добре. Независимо от това каква е храната. Каквото и дадеш, първо тя трябва да премине през устата. Нашите зъби и уста не са само за красота, въпреки че това е важно, но те играят огромна роля като първа стъпка на разграждането на храната. Механически, разбира се, зъбите започват разграждането на храната, но също така и хормоните и ензимите, които се намират в устата, в слюнката, започват този процес и сигнализирането на останалата част от храносмилателната система какво ядеш. Всичко е свързано, но тази първа стъпка, ако бъде прескачане и често е, като едем бързо и преглъщаме голями залъци храни без да ги дъвчиме, всичките други стъпки този процес са просто неадекватни и отнемат много повече енергия и труд от твоето тяло, отколкото е нужно. Какво се случва, като гълтаме храната набързо? Първо, храносмилателната система няма време да рефлектира какво ядеме. Стомаха да се подготви правилно. Второ, голямите количества или хапки храни те не могат да бъдат разградени от стомаха. Ще изисква повече вътре в стомаха, ще изисква повече енергия, повече кръв, повече хормони, ензими и така нататък, което означава повече енергия изразходване на твоето тяло за храносмилането на храната, което също означава по-малко енергия, която ти ще имаш да правиш всичко останало. Затова често дрямка е нужна след голяма количество храна на бързо изядено на обяд. Другите проблеми, които следвате, може да се получи повече натоварване на стомаха, което може да доведе до дискомфорт в стомаха. Също може да се доведе и до газове, защото когато едем бързо, ние гълтаме и въздух с храната, което довежда до газове и може би и така рано надебеляване на стомаха временно, което доводи до болки. Но и защото тялото като цяло трябва много по-силно да работи за тази храна да се разгради, редица други проблеми могат да следват, които се наслагват с времето, разбира се. Като тяло трябва да обърне толкова внимание на тази храна, неща като имунната система може да бъде пренебрегната временно, за да справи тялото с тази храна. Това, което може да доведе до настинки, но и много други неща, които могат да дадат до проблеми сериозни с времето, проблеми с храносмилателната система, като язви, да речеме, или ранички в стомаха като цяло и в храносмилателната система, загниване на храна в храносмилателната система, които могат да дадат до гастрити и други проблеми, дори и ракови образования в бъдещето. Сега, всички тези проблеми са комплексни, не е само това проблема, но едно елементарно дъвчене на храната допринася към тези всички проблеми. Нека започнем с дъвченето на храната. Колко по-лесно искаме да бъде? Едно елементарно дъвчене на храна започва процеса на здраве. Независимо какво ядем, как го ядем и така нататък, дъвченето на храната. Нека да започнем там като първа стъпка на процес за здраве, дълголетие, да се чувстваме по-добре, по-физически добре, но и също така и психически, защото когато тялото е заето с тежка храна, която се изява бързо с големи хапки, да се разгради това нещо, също така влияе върху психическото състояние, как се чувстваш в момента и през деня. Това играе роля, разбира се, защото тялото е една свързана система. Сега, какво означава да дъвчим храната добре? Чували сме, че трябва да се дъвчи 20, 30, 40 пъти или така нататък. Това не е точно правилно, защото зависи от каква храна ядеш. Ако изядеш едно парче диня, или едно парче паржола, или едно парче хляб, те изискват различно количество на дъвчене на храната или пъти на дъвчене на храната, за да се разграда правилно. Затова вместо да броиш, съсредоточи се на това да направиш храната като пюре. Зависимо от каква е храната, по-дълго или по-кратко, като стане пюре, преглъщаш.
началото, за да промениш навика, ще отнеме малко време и ще бъде малко странно, разбира се. Но с времето ще стане навик и няма да му обръщаш внимание. Това беше 300 секунди мъдрост за твоето здраве и как да бъдем по-здрави. Аз съм Алекс Ю, вдъхновявайки те да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, с щастие и радост и с значимост. До утре! Чао!